Диавена започва в град Шумен през 1989 година. Създава се един дух, който преминава през различни фази на развитието на бизнеса и той съществува все още и днес. Постоянно се разработват нови рецепти. Продуктите, които произвеждаме, са може би около 450. Изнасяме в 11 държави в Европа. Една компания отдавна прескочила границите на България. Нашите клиенти се обръщат към нас, защото ние сме постоянни, което е изключително важно. Нашите клиенти очакват професионализъм и най-вече лично отношение. Работим с дистрибутори, фирми, които имат частни марки, имат нужда това някой да произвежда за тях. Генерираме по-голямата част от електроенергията, която потребяваме. 99% от опаковките, които ползваме, са рециклируеми. Диавена за някои хора е марка, за други хора е работно място, за трети хора е семейство. За мен е всички тия неща взети заедно.